Здравейте на всички, аз съм Dragon Hunter и с мен е... The Nightmare. И това е втори епизод на нашия CS Source Let's Play. Маратон. Да, маратон, нещо така. Да го кажем, те да отдъпна, нали? Обаче убих един. Уби, да. И то с дигъл. О, браво. И това е класик. Други епизод може да е дед матч. Ще видим, може да ги редуваме. Ще видим. Как ще го направим, иначе тази игра е твърде стара за нас. Тя е цъка от няколко дни, аз я цъкам от една година. Да. Да. Ти ми Да, каза... още от първия паш, откакто е от Вчера ми каза, че го играеш от 2 дена. Последно като съм я изтеглил. Иначе аз съм цъкал на всичките пачове на CS Mega. Добре. Бе. Какво да си купя? Тебе цъкнали тебе! Много големи фенове сме на Ангел Моисей. Да, направо ми. Не знам, дами и господа. Цъкаме ли какво правим? Окей, Ари, Рали, давай на 5-5. Смисъл, ярд. Убиха ме вече. Ти го удряш в гръб, бе, ботак! Ти умря ли, бе? Да, обаче ме убиха в гръб. Дай мен в гръб, човек. Но е гадно. Да, малко съм снимал. Мапа продължава 4 минути още, значи някой направи кил с бомба. Този, който аз гледам. Драго ми е. Да. Българен. Добро утро. Той е с АВП сега. Тя го пукат. Тя го пукат. В гръб. Има ли живи? Има един жив от... Двама живи от нашата и един жив от тяхната. Стараем се виждам да го променим. Кое? Значи, ако направим 100 гледания на някакви клипчи, или въобще ако направим 100 гледания, някой гост да снима с нас. Тоест да участва с нас. Да, ние ще пишем на някакво... Ще пишем... Значи пишете коментара си и номера, на който се записвате. Например, пишеш си коментара и после в скоби пишеш записвам се едно, ако искаш да участваш в някакъв клип. Аз ще покажем, ние с Рали съвместно да покажем как да го направите. Юп. И моля ви се, ако има нещо, питайте на Аскани. Да, на Аскани. Вече имаме Аск. И ме мързи. Аз много ме мързи да пиша дескрипцията, затова от ми приличате клипове, да преписвам си дескрипцията. В този Аск. Ще ми питате всякакви въпроси. Без въпроса гаджета ли сте? Този въпрос е категорично не. И дами и господа, моля ви се, не питайте кога, дали може да снимаме с вас. Ние ще кажем или ще напишем кога може да снимате с нас. Да, когато имаме време, защото понякога единия е тук, а другия го няма. И смисълът имам пред, че тя сега е много зле. Няма да дам продължно, сега я убиха. Защото съм болна ли, бе? Да. Значи, съжалявам, господа, но просто вече нямаме време. Първо, веднага като се прибере, трябва да се напиша домашници, после трябва да помагам на нашите. Направо не ми остава време, едва ги правим тези клипове. И... Ние трябва да си направим някакъв график, за да се съобразяваме и с клиповете ни. Патриота направо ги кърти, брат ми. То спичи, че е хак.
Майко. За да си... Трябва ли да си хак, за да си добър? Ами не, дами и господа, смисъл. Той е пълен глупендер. Кой? Оня, който пише, че е хак, той е добър. Аз съм цъкал срещу него и съм правил. Аз съм го бил. Той ме цъкаш на едно също място ми идваш, аз ти кам с АВП-то отгоре. Да, той като гледам с АВП-то ги кърти. Не, аз нарочно правих, купувах си само и нормални оръжия и щит. И да ме убива, после като си спестя пари за АВП, хвърлям АВП-то, чакам го да дойде, пат! Хедшот. Той сега какво? Хънтва и Криско. О, само той и Криско са. Едно. Да. Очевидно. Криско ще загуби. Не. Майче нашия. Криско. Криско. Дами господа, пишете в коментарите кой ще спечели. Ние ще разберем сега, ако въобще се намерят. Да, наистина. Тук като гледам. Тедо, кажи ни къде е Криско. Ти гледай Криско, аз ще гледам Патриота. Не, Патриота. Убиха го, казах ти, че ще го убият. Да, че не гласувайте. Вече знаете отговора. И спирам клипа, докато влезем в игра. Здравейте хора, върнахме се. Това е направо сигурно. Имаме много акаунти в YouTube. Милиони. Защо съм само с бомби? С бомби? Ами, Ларама пръмдвели. С бомби ще О, не, скайпа пак. Скайпа пак. Убих някой. Тедо? Не съм аз това. Значи има малко технически проблеми, понеже аз съм от другата. Съжалявам, че не сме си купили игрите, просто сме много нови. Чакайте, да, мамо! Не ми е хладно. Да. Ей, сега! Да си купя оръжия. Нямам пачки. Рали? Вот. Ако си забелязала, аз те убих с граната. Само казвам. Пука ми. Така говорим нещо, докато аз дойда. Съжалявам, дами и господа, че сме толкова мълчаливи тази игра, просто сме под напрежение. Ехо, Да? тук съм. Днеска, значи няма да снимаме на нищо друго. Да ли? Окей. Що трябва в се да ръшвам? Що ръшваш? Що съм гази. Бих ми ги. О, виж го те тука. Към си бе? Тедо, виж ма. Да те видя.
Опа, браво. Цък, О, шит. Дема вземе хак. Той там имал някакъв. И Криско ги взе двама. Need backup. Съжаляваме, че трите ни епизода на Майнкрафт бяха само 10 минути, просто не бяхме сигурни дали 20 минутния ще се качи. Реално качи ли го? Кой? 20 минути. Че как? Стана ли? Да. Трябваше да направя едно нещо с телефона ми, обаче стана. Какво нещо? А трябваше да си въведя телефонния номер, за да ми изпратят някакво текстово съобщение да качваме повече от повече минути. Рали взеха па. Кой не го взеха? Крайна сметка. Той път ти ще загубим. Оде мислиш? Не, бомбата! Браво, Зе, беги. Много съм зле. Драга Хантер, виждам те. Стой! Аре, дай да тръгваме. Чакай, избирам си оръжие, половин час. Петълте. Окей. Давай. Аре. Ще умра от 2 секунди, само да ти кажа от сега. Сега съм свикнала спринта да натискам в Battle Zone. Та цъкна ли тебе? Ма не. Та цъкна ли тебе? Не. Тебе цъкне. Нямам хил. Бягай. Двадесет и две хелт, не си много добре. Ама взех един. Имате. Аз отивам на дед матч. Чу ли? Той сега, кой е главният в Майнкрафт България? Те не разбрах. А? Кой е главният в Майнкрафт България? Да ти казах Honor. Онър, де там. Какъвто е? Идиот ли е? Път ли? Човек. Наречи Фоги глупак тапак. Сори, дами и господа. Сори на те, Фоги, ама без да искам. Изпуснах. Тази част се отрежа. Добре, благодаря. Ако я намеря частта, де. Някъде към 13-та минута. Bomb has been planted. Дай го справиш тази малко, че някой ми звъни. Раля, загоня ги там. Така, да, господа. Гледайте пак как ще ни скъртят за 2 секунди, защото съм най-добрата на света. Да, дами и господа, обаче имам един много дразнещ приятел. Стефан ли беше? Как позна, Рали? Наистина ли той беше? Да. Майко. И кой е? Пак ли иска CS? Да. Той е голям потак, дами и господа. Замък да убия тос! О, вече ще играя с АВП. О, мъртъв ли си вече? Тос наш приятел Павел къде е? Не знам. Рали, аз вече забихме някой хета. Да, видях. Значи...
Тедо, виж ма. Къде си? Да, не знам. Още аз не помня. А? О, какво прави? Ти имаш бомбата. Да! Какво? Ти да пази ме. Това чудо, майка ми искаше съвети за лол от мене. И? И питаше ме с коя магия се стъмва. Каза ли? Да. И тя какво каза? Благодаря. Окей. Какво друго да каже? Да каже, не ми трябваше, извинявай. Това ли беше казала? И ако биш баща ми, да. М? Ако биш баща ми, да. Но не е баща ти. Скучно ми е на теб. Умря ли? Не. Вече имам 4 кила. Убих Битълс. Майко, вече съм на трето, дами и господа, Ралица все още е на последно. Ако забелязвате. Рали? Как си? Добре. Спи ми се вече от тази игра. Та гледаш много трупове. Чай, господа. Аз отивам на дет матч, не знам за теб. Не, сега, тук да свържем. Аз вече сканиктвам. Аре, аз. Какво? Защо викаш? Next day. Аз първо този клип ще го... Знаеш този клип колко ще го направя? Колко? 30 минути. Отде знаеш, че ще проработи. Кое 30 минути, но? Да. Сигурна съм. Чай, дами и господа, че досадният ми приятел ми досажда. Аз ако му пратя линка... Аз съвсем забравих, че съм... Аз почнах да бия такова... Полицайките, то трябва да бия терористите. Ете са. Надявам се тук да съм по-добре. Вече имам един кил. Пък аз вече имам 0. Какво е? Ще ми екаш ли? Защото я... Рали, видахта. М? Видахта. Къде си, бе? На второ съм. На 2 кила вече идват. И аз. Вече имам 3.
Да, ти ме го открадна онзи. Да, аз съм ти крадял. Май пак ти е скучно. Не. То винаги ще ми играе CS ми е скучно. Що? Защото ми е тъпа. От кога? От винаги. О, хубаво ли ми е да ви убиват в гръб? Рали, аз съм за тебе. Пука ми. Значи си като си пред мене взимаш по-малко килчето. Взеха ли те? Да. Помислих... Да ти кажа нещо. Помислих едно бюро, не бюро бе. Помислих един диван за терорист. Ко? Стрелваш ли го? Да, наистина. Бях направил дъбъл кил. Те да ти как си? Ти си 3. Аз съм вече 6. Аз колко... Аз въобще не гледам кой ми идва. Виж всеки. Same weapon every time. Господя, тя сега на мене ми лаги на кадри. 11 от 14. Добре. Тук се спарам по-добре. В гръб отново. Я ги взима и в лице. Те ме взимат в другата част, не в лицето. Схвана ли? Да. Пробе. Убиха Азис. Азис ли? Как може? Убиват великия Азис. Азис. Оазис. От Оазис. Мрете. Ге. 16 на 19. 17 на 19. Ти да как си? Как върви при теб? Много зле. Но много зле. Шест от Азис много. 6 от 32. Ти да се справям сега по-добре от тебе. Не, просто тя мързи да гледам. Стигни се бе. Виж как се излагаш пред света. Аж колко мързи. Имаш пред България. Да, пред България. Пред света, пред България. Нали България също е част от света? Забрави ли тази подробност? Да. Аре, драпни се, бе, ботак! Той ми взе фрага, бе. Аз ли, бе? Мгм. Взела си ти друго, не фрага. Тихо, дето. Не сте терористи. Но това е терорист. Как ме го открадна? Ти ли беше? Не. Рали, виж да стигам та. Да, стигаш ме.
Никой ли не може да го цели той? Това е вече 25 минути клипа. Рекорд. Това е най-дългият клип, дами и господа. О. 30 на 37 съм телти. 17 на 46. 17 на 46. Добре. Ама бързо ли ги направих 17? Да, аз бързо ли направих 32? Аз убих някой с бомба. I love the deathmatch. Ай сърце детмач. А? Ай сърце детмач. И ти ли? Че кой не го обича? Майко, той си бил терорист. Гръб, а? Аз убих Азис през един. Вие въобще гледайте ли си гръб? Не отидох бързо на такова. На пистол. Гледай ма, бе, човек, гледай ма 36. Къде съм? Искам да е лято. Как искам да е лято. Слънце, огъни, пека ми лято. Още 2 минутки. Ние още не са се въобразими, ама как ти да е? Айде на морето. Стягаме багажа. Хайде на морето. С масло да ви намажа. Аз съм играта. Аз съм Лио. Що се е кръстил играта пък? То от много игри играе. Дежа вю. Рали! Стой! Кома. За тебе! За тебе! Арма. You can do it because you're... Дами и господа, с това ще е края на този епизод. Коментирайте, харесвайте. Аз бях Dragon Hunter, с мен беше The Nightmare и довиждане. Кажи чао. Чао, чао.